днешно време се сблъскваме с точно обратното. Вече е някакси на мода това нещо да говориш за цикъла си, за това, че имаш цикъл или за това, че си жена и цикъл по някакъв начин влияе на целия ти живот и нали, в момента сигурно сте чували, е много популярно да се говори как да синхронизираме тренировките си с цикъла, какво да правим в еди си коя си фаза, какво да правим в еди си коя си и някакси прекалено започват хората вече да си мислят, че ще направят някакси перфектната тренировка, която да се адаптира към всяка една фаза и точно ще ти предпишат какво трябва да правиш от този ден до този ден. Обаче всъщност реалността е доста по-различна и няма как да го всичко да е толкова просто обяснено, като прави пилатес от 4 до 14 ден или нещо подобно. Всъщност какво представлява цикъла, като най-общо казвам, тук ще се постарая да не съм много да задълбавам и да прекалено теоретично да го правим, но ще преминем през основните хормони, които участват в различните фази на цикъла, за да си обясним всъщност после как той влияе по някакъв начин на тренировките ни и на храненето ни. Менструалният ни цикъл се контролира от една ос, която се нарича хипоталамо-хипофизо-овариална ос, т.е. свързва хипоталамуса, хипофизата, която се намира в мозъка и яйчниците. Ако си представим целия ни цикъл като един голям концерт на някаква група, то вокала на групата или основния ръководител на групата ще бъде хипоталамуса. Той ще бъде така главния ръководител на цялото представление. Хипоталамуса изпраща сигнали чрез различни хормони. Здравейте! Момичета, здравейте, добре дошли! Хипоталамуса изпраща сигнали чрез един хормон, който стимулира освобождаването на гонадотропини, които са два други хормона, които хипофизата освобождава. Тях вече сме ги чували повече. Това са два ключови хормона, които всъщност от тях проистичат всички други промени и освобождаването на други хормони. Фоликостимулиращ хормон и LH е лутеинове, да. Защото на български Почти чудесно. да. Основно, какво правят тези два хормона? Фоликостимулиращия хормон, естествено, както името му подсказва, стимулира развитието на фоликулите, т.е. развитието на яйцеклетката и последва оплождане на зародиша. А пък LH предизвиква овулацията, която без нея няма как да последва бременност. Тези два хормона работят в синхрон с още една двойка хормони, които вече нали, са по-известните, така и които имат някакво влияние в целия цикъл. Това са естрогена и прогестерона. Естрогена аз обичам да го наричам женския тестостерон. Защо? Защото това е нашия основен анаболен хормон. Анаболните хормони са отговорни за растежа и развитието на всички тъкани в организма. Било то мускулна тъкан, било то плацентата, в която ще се развие зародиш, било то костната маса. Анаболните хормони изграждат, най-просто казано, каквато и да било тъкан. Естрогена също така не е само женски хормон, нали, много често го наричаме женски хормон, както тестостерона го наричаме мъжки хормон. И мъжете и жените имат естроген.
но го свързваме винаги с жените, защото всъщност той е основният виновник за всички характеристики, които ни определят като жени, т.е. да натрупваме повече мазнини в областта на ханша, да имаме по-развити гърди, да имаме по-чувствителна кожа към замърсяване, към акне. И като цяло всички тези външни белези, които ни определят по-скоро като жени. Въпреки това, той има изключително много други функции в тялото. Както казахме, анаболен хормон, т.е. стимулира растежа на каквито и да било тъкани, в това число включваме и, разбира се, мускулната маса, за която ще си говорим в последствие, но знаем, че е изключително важна да поддържаме оптимални нива на такава мускулна маса. Влияе също така върху здравето на кожата. Защо? Защото кожата е изключително чувствителна към различните нива на естроген. Затова през различните фази на цикъла усещаме доста големи промени в кожата си, имаме обреви, акне и защото кожата е изключително чувствителна на тези промени в нивата на естроген. Също така, естроген е отговорен за оптималната ни костна плътност, т.е. ако нямаме достатъчно нива на естроген или, например, в периода на перименопаузата, менопаузата, тогава нивата на естроген изключително много падат и това отслабва силата на костите, т.е. тогава е много по-голям риска от фрактури, от наранявания, от щупвания заради тези ниски нива на естроген. И това, което основно най-вече мога да кажа за тогава не трябва да се оставяме на произвол на съдбата тогава, а пък тогава още повече, отколкото в който и да е друг период от живота ни, трябва да се грижим за здравето си и да тренираме, както тук се събираме да го правим, за да някакси да контратакуваме този спад на естрогените и да не позволяваме на костите ни да отслабват. Също така естрогена действа кардиопротективно, т.е. ни помага да поддържаме добро здраве на сърдечно-съдовата система и също влияе върху настроенията ни, защото е включен в производството на серотонин, основния хормон на щастието, т.е. ниските нива на естроген отново могат да ни караме да се чувстваме потиснати, да нямаме добро настроение и това се обяснява защо по време, например, на менструацията може да чувстваме такава отпадналост, нервност и лошо настроение. Какво се случва, когато имаме достатъчно високи нива на естроген и какво се случва по време на фазите на цикъла, когато естрогена е най-висок? Тогава имаме повече енергия, повече сила, по-голяма увереност, повече чувстваме се по-щастливи. Също така по-добре толерираме въглехидратите и инсулиновата ни чувствителност е по-добра. Какво означава това? Че използваме въглехидратите по-добре и можем да използваме всички техни ползи много по-добре, да тренираме по-силно, да имаме по-добър метаболизъм, т.е. тогава да имаме възможност да забързаме метаболизма си, да сме по-ефективни както в тренировките, така и в процес на подобряване на телесната композиция, т.е. да отслабнем или да покачим мускулна маса, което повечето, които
които жени, които се занимават с спорт, с здравословно хранене, търсят. Другия хормон, който е приятеля на естрогена, прогестерона, той действа, общо можем да обясним неговите функции като противоположен на тези на естрогена. Защо? Защото той е катаболен хормон. Какво означава това? Както казахме, естрогена е анаболен, т.е. стимулира изграждането на тъкани, катаболните хормони правят точно обратното, т.е. те разграждат тъканите. И това не е нещо лошо или че прогестерона ни мрази и иска да разруши цялата ни мускулна маса, която с толкова пот и усилия сме изградили в тренировките. Но всъщност това е в унисон с неговата природа, защото основната му работа е да подготви матката, за да може да бъде тя едно приятно, уютно, гостоприемно място за евентуалния зародиш. Тоест той използва всичките си ресурси и по-голямата енергия, която получаваме, прогестерона я използва, за да изгражда тъкани в матката, а не, например, в мускулите или в друга част на тялото. Тоест, неговата основна работа е да работи с една основна цел. Целта е бременността. Тогава, когато нивата на прогестерон са високи, може да имаме повишаване в телесната температура. Тогава ни е по-горещо и съответно тогава се повишава и разхода на енергия, което означава, че метаболизма ни, без да правим абсолютно нищо, тогава се покачва и се разходваме повече енергия. И тогава в тези фази от цикъла, когато прогестерона е по-голям, усещаме повече глад. Всъщност това е абсолютно нормално. Преди менструация да усещаме повече глад, защото просто тогава тялото ни изразходва повече енергия и не просто се чувстваме гладни, нямаме воля или не можем да спазваме някакъв режим, а просто тогава тялото ни има нужда от тази допълнителна енергия, която ни иска и затова ни праща сигнали за глад. Няма два еднакви цикъла, няма перфектен цикъл. Дори цикъл на една жена има разлика в него. От един месец до другия месец е различен в различните етапи от живота, както сме наясно, не е същото в цикълът и в пубертета, на 20, на 40. Не е същото, защото условията, в които живеем, състоянието на организма ни са различни, съответно няма как да очакваме да е едно и също във всеки един етап от живота ни. Всичко влияе на това как ще протече, на колко дни ще продължи, т.е. средата, в която живеем, е изключително важна за това как ще протече месечния ни цикъл. Тоест, аз ми харесва така да си го обясняваме нещо като месечния отчет на всяка жена. Тоест, е нещо като оценка за това как е минал месецът ти. Тоест, всички промени в цикъла са по някакъв начин отражение на това, което ни се е случило през месеца. Дали сме имали повече стрес, дали сме били по-изморени, дали сме имали повече натоварване, примерно в работата. Всичко това се отразява на цикъла ни и по този начин можем да разберем какво ни се случва, защото ако знаем как да интерпретираме това, което виждаме, можем да вземем някакви мерки на време и да предотвратим появата на някакви усложнения, заболявания
и проблеми в бъдеще. Сигурно някой чувал ли е за такива, например в лутеалната фаза прави само пилатес, прави само йога, когато си в овулация тренирай силово, тренирай много кардио. Чували ли сте за такива някакви препоръки? Поне са доста популярни в интернет, в социалните мрежи, има всякакви новоизлюпили се експерти, които ви обещават да ви направят перфектния план за тренировки, който ще може да тренирате винаги ще е в синхрон с това, което ви се случва. Не знам дали сте попадали на такива неща. Някой чува? Аз много често, в TikTok, особено в Instagram, всичко там е храни се както трябва според месечния ти цикъл. За това говоря. Пламя, I feel you. Ами по-добре, значи да ще не сте чували, защото наистина това, което правят всъщност е да опростят прекалено много нещата. Не можем да допуснем, че ето тук сме 15, не знам, защото мисля, че сме 15, обаче така почнах да кажа, си продължа. Тук сме 15 жени, няма как всяка една от нас да тренира по един и същи начин съобразно цикъла си и да се чувства по един и същи начин в различни периоди от месеца. Тоест няма как да го упростим до такава степен, че да кажем от този ден до този ден прави това, от този ден до този ден прави това. Все пак природата на жената е циклична, не сме праволинейни, всичко се върти в един кръговрат в нашата природа и съответно това се вижда и в изследванията, и в проучванията се вижда, че няма един перфектен модел на трениране, на хранене, който да може да се приложи при абсолютно всяка една жена, защото всички, както казах, сме циклични, но всички го правим по различен начин. Тоест, една жена може да се чувства по един начин в отделната фаза, друга жена може да се чувства по абсолютно различен начин и това няма нищо лошо, нищо странно, нищо не е объркано с нас или с нашата природа, пък просто трябва ние самите да се научим да адаптираме тренировките си към това как се чувстваме. Тоест, това, което аз препоръчвам, което правя с жени, с които работя или започвам да работя, да им кажа да си водят нещо като доста схематичен дневник, можем така да го наречем, на това какво ни се случва по време на месеца. И като го правите така няколко месеца подред, ще видите някакви модели, които се повтарят. И т.е. ще може да установите какво ви се случва във всеки един момент от месеца и така по този начин може да адаптирате сами за себе си, без някой друг да ви казва. Какво натоварване като тренировка би било най-полезно и отговарящо на състоянието ви в определения момент от месеца. Тоест, питайте, моля се. Питам, по време на месечния цикъл не е противопоказно да се тренира. Не. Това е доста така от тези популярните твърдения, които всъщност не са толкова нещата не са толкова прости, т.е. една жена, ако имаш изключително големи болки, които ти пречат не само да тренираш, а въобще ти пречат да функционираш нормално в ежедневието си. Първо, това е проблем, който трябва да се прегледа от специалист. И второ, естествено, че тогава няма да отидеш да бягаш 42 км да правиш маратони, но от друга страна, ако пък се чувстваш добре, виждаш, че нямаш някакви болки, които да те държат на легло или да не ти позволяват изобщо да се движиш, ако се чувстваш добре,
се чувстваш сигурна, няма абсолютно никаква причина да не тренираш тогава. Полезно ли е? Полезно ли е да се тренира? Всъщност кога е най-ефективно да се тренира спрямо тези всичките фази, които ги описа? Ами, по принцип, когато по книга, нали, както казах, не обичам да всичко да е един модел за всички, но по принцип, според нивата на хормоните, трябва да имаме най-голяма енергия, да се чувстваме най-енергични, да се чувстваме най-силни. Дните, първите, да кажем, 7 дни след приключване на менструацията. Тогава нивата на естроген периодично се покачват и това би трябвало тогава да се чувстваме най-силни. И тогава е, може би, най-така оптималният момент за по-силни, по-тежки тренировки е в дните след приключване на самото кървене. А по време на самото кървене? Също би трябвало, но както казахме, има много жени, които по време на самия цикъл просто се чувстват неспособни да правят каквото и да било. Но можем да включим и самия период на кървене в този момент на най-голяма ефективност по време на тренировка. Сега това, което ще разгледаме по-бързо на 7, можем да ги кажем. Не искам да ги наричам трикове, не искам да ги наричам магически козове, някакви, които да крием в ръкавите си, защото не са някакви водушашми или нещо така много измислено и магическо. Но да кажем 7 неща, които наистина биха ни помогнали да поддържаме едно здравословно, здраво тяло, във форма през цялата година, не просто за лятото, не просто за сватбата след 2 месеца или за бала също, да. Които 7 помощни средства ще ги обвържем с някои много често срещани грешки, които най-вече ние жените допускаме, когато искаме да отслабнем или да подобрим фигурата си. Много често се сблъсквам с въпроса, полагам страшно много усилия, правя всичко както трябва, всичко ми е перфектно и защо нямам никакви резултати, защо кантара не мърда или нещо си дам, не постигам това, което съм си поставила като цел. И много често вниманието ни е насочено към някакви минималистични детайли, които в голямата картинка, когато не сме оправили някакви фундаментални навици, които не сме си създали, просто да се притесняваме за някакви орнаменти, детайли, които вече за изключително шлифоване на цялостната ни работа биха се използвали. Няма смисъл да се фокусираме в тях, когато основните неща ни куцат. Например, че глутена не ми понася, имам непоносимост към лактоза, хляба ми е пълнозърнест с семена, с вода от извора на самодивите, от не знам какво си. Храната е биоорганична, брана от неженени моми на Еньов ден. И се фокусираме върху едни такива неща, които и ни набиват като цяло системата и всичко, което ни заобикаля, че трябва да им обръщаме много голямо внимание и да, могат да реално имат някаква полза и реално са подкрепени по някакъв начин от науката. Обаче, когато основните ни неща куцат, няма как да очакваме резултати от това, че сме си купили пълнозърнест хляб органичен, а не сме си купили нормален хляб.
Тоест всичко си върви Да. ръка за ръка. Да, всичко си върви ръка за ръка и първо трябва да оправим ето сега тези неща, които ще ги говорим. Пренебрегваме си много често съня и живеем в постоянен стрес. И това е един от най-големите начини да саботираш процеса си на влизане в форма, на отслабване или на поддържане на един здравословен начин на живот като цяло. И може би най-подценяваната причина, поради която не постигаме някакви резултати. Изобщо не си помисляме, че това, че съня ни не е наред, може да има някакво отражение върху процеса ни. Недостатъчният сън, дори една нощ недостатъчен сън, разбирайте по-малко, да кажем, от 6 часа качествен сън. Недостатъчният сън променя нивата на два ключови хормона, които отговарят за нивата ни на глад и на ситост. Това са два хормона, наричат се лептин и грелин. Грелина ни подтиква към ядене, т.е. той стимулира глада ни. Когато нивата на грелин са високи, тогава искаме да ядем, тогава чувстваме глад. Лептина е точно обратното. Лептина се освобождава след хранене, когато и ни сигнализира, нали, да спрем да ядем, защото получаваме някакви вещества и т.е. усещаме ситост заради покачването на нивата на този хормон. И какво прави дори една нощ на недостатъчен сън? Грелина се увеличава, т.е. глада ни се покачва значително, лептина спада, много по-трудно се усещаме сити и въобще ни е трудно да почувстваме ситост дори веднага след като сме приключили да ядем. Нали, имам чувството, че мога да ям още с часове и няма да се заситя. Нали, бездънната яма не може да се запълни. Това е резултата и освен това, нали, на всичкото отгоре и като цяло метаболитният ни разход, енергията, която изразходваме чрез метаболизма ни, също спада. И т.е. всъщност, ето съм си извадила, че при много изследвания направено е едно много интересно проучване. Две групи от хора и двете групи са поставени в състояние на калориен дефицит, т.е. при всички положения ще отслабват. Едната група обаче през 2 дена, забележете 2 дена от седмицата, и редуцира съня си с 1 час. Т.е. 2 дена не спят 1 час по-малко. В края на проучването какво се случва? И двете групи загубват тегло, т.е. отслабват. Защо? Защото са в калориен дефицит, това няма никаква тайна. Обаче, какво се случва с групата, която има тази редукция на съня? При нея загубата на мазнини, която всъщност търсим, защото не е същото загуба на тегло и загуба на мазнини, това ще го засегнем по-късно. Но мазнините, които губи групата с по-малко сън, са изключително по-малко в сравнение с другата група. Тоест, групата, която е с намалено количество сън, губи много повече мускулна маса, което изобщо не е вариант, когато става въпрос особено за жени. И като цяло за хора, които спортуват и които искат да поддържат една здравословна и добра форма. Тоест, мускула не е килограмите, които губим, не искаме да идват от мускула, искаме да идват от мазнини. Защо това? Това казахме защо се случва, заради нивата на хормони, които се променят. Другата страна на
съпровождаща недостатъчния сън е постоянния стрес. Живеем всички в постоянен стрес, всичко трябва да правим на момента. Правим 20 милиона неща в един и същи момент, трябва да сме на 5 места едновременно. И това какво правим? Покачва нивата на основния хормон на стреса, на кортизола. Него вече всички сме учвали, мисля. Какво правят високите нива на кортизол? Най-общо казано, просто потискат изгарянето на мазнини. Тоест, каквото и да правим, ако имаме високи нива на кортизол, няма как да отслабнем. Той просто спира метаболитните процеси в тялото ни, които правят загубата на мазнини възможно. И не само я спира, а и започва да стимулира акумулирането на мазнини, най-вече в коремната област. Това може, поне аз по себе си съм го забелязвала, когато имах така доста проблеми с теглото. При моменти на висок стрес, на проблеми в ежедневието, тогава не само, че има натрупване на мазнини, но и съм забелязвала това, че е изключително съсредоточено в коремната област. Това не знам, поне по себе си съм го забелязвала, не знам някой друг дали го е забелязвал това. И какво всъщност, нали, това е проблема, че пренебрегваме стрес и хроничния стрес, какво е решението, нали, естествено ще ви кажа спете по 9 часа, 7-9 часа, много е лесно, нали, да кажем спете по 9 часа, но трябва да изпробваме различни стратегии, които да ни помогнат да сме по-спокойни. Например, нещо, което на мен ми помага е да имам определена вечерна рутина, която да ме подготвя един вид за наближаването на време за сън. Тоест, определени стъпки, които вече да сигнализират на тялото ми, че е време за спокойствие, време за сън и по този начин да ми помогнат да спя по-лесно. Втората грешка е, това също го имаше и в въпросите ни, че кардиото е най-добрата тренировка за отслабване. И втората грешка е точно това, да се фокусираме изцяло върху кардиото, когато целта ни е редукция на мазнините, подобряване на фигурата, отслабване и така нататък. И абсолютна липса на силова тренировка. Много често жените, най-вече жените, когато искат да отслабнат, се фокусират да бягат, да карат колело, спининг, хит и така нататък, всякакви тренировки, които включват най-вече пот, сълзи и съпровождащи течности, които се изкарват, но и пренебрегват, заради това нещо, пренебрегват изцяло или почти изцяло силовата тренировка, което е голяма грешка. Защо? Защото силовата тренировка стимулира, най-просто казано, изграждането на мускулна маса. Какво ще ни помогне тая мускулна маса? Тази мускулна маса е, може би, единствения начин, реален начин, по който можем да забързаме метаболизма си, защото има много, мисля, че вече не са чак толкова популярни, но така известните фет-бърнери, които добавки за изгаряне на мазнини, разни чайчета, разни сокчета, добавки, мазила, всякакви такива магически средства, които просто само да ги пиеш и ще ти помогнат да отслабнеш. Но всъщност единственият начин да си забързаме метаболизма е да изградим мускулна маса. Защо? Защото мускулната маса е активна тъкан. Тоест изгаря, така да речем, калории само за да съществува. Тоест ни трябва дори цял ден да лежим на едно легло, двама човека да лежат
цял ден на легло, човека с повече мускулна маса ще изразходва повече енергия, просто само защото я има тази мускулна маса. Целта ни не е да изгаряме повече калории или повече енергия докато тренираме, защото едно е да изгаряш калории докато тренираш, друго е просто да си лежиш на дивана и всичко да става от само себе си. И това го постигаме с по-голяма мускулна маса. Силовата тренировка, освен това, подобрява инсулиновата чувствителност. Това ще го говорим малко по-късно в следващата грешка, мисля, че, но с по-добра инсулинова чувствителност, по-добре усвояваме въглехидратите, няма нужда да ги елиминираме, да се страхуваме от тях и можем да си хапваме повече въглехидрати и да ги използваме по-ефективно, за да както да тренираме, така и за ежедневието ни. И също тук съм си извадила едно друго изследване при жени в перименопауза, които показват, че силовата тренировка заедно с режим на калориен дефицит води до по-голяма загуба на мазнини и по-добро запазване на мускулната маса. Тоест, в това изследване бяха разделени жените на 3 групи. Една група само силова тренировка, друга група само диета и третата група силова тренировка и диета. И при последната група, т.е. която комбинира двете неща, тогава резултатите са най-значителни и загубата на тегло идва предимно от мазнини, което пък не се случва при групата, която прави само диета. Тогава загубата на мускулна маса също трябва да я отчетем. И всъщност какво аз препоръчвам, и не само аз, дори какво всъщност реално работи. Силовата ни тренировка трябва да е основното ни планирано движение, когато искаме да подобрим телесната си композиция, кардиото всъщност да го виждаме като такъв орнамент, детайл, който само да ни помага в някаква степен, но не бива то да бъде основата на движението ни. Някакви въпроси? Всъщност да питам така. Ти не говори тук за сладкото вечерта. После ще кажа. Да. Плами, аз много често съм чувала между другото, че дами, които правят силови тренировки, това нали също от митовете, само когато дигаш тежест, ще станеш на цепена матка и така нататък, говори от това. Защото не е вярно. Да беше да става така. Притесняват се, аз много често се шегувам, притесняват се жените да дигнат една гира или да направят нещо, да направят някакво упражнение с тежест. И аз, от другата страна на уравнението стоя и просто се моля само каквото и да правя, дигам тежко, само за да кача мускулна маса или да стана по-силна, а пък хората се притесняват, че само да я погледнат тая гира и ще станат като Хълк, имам чувството. Защо това не бива да ни притеснява, не бива да ни спира общото разпространението вярване, че ще станем прекалено едри, мускулести, мъжествени. Основният хормон. Защото основният хормон, който е отговорен за покачването на мускулна маса е тестостерона. Жените имаме около 15 пъти по-малко тестостерон от мъжете. Тоест, абсолютно биологически невъзможно една жена да качи толкова мускулна маса, колкото би го направил един мъж. И защото имаме естроген, защото имаме и прогестерон, и тестостерона не е толкова висок. Плюс това, много често имаме в представите си някакви такива изображения на културисти, които, особено в мъжкия културизъм, как да го кажем, използването на определени субстанции не е забранено. И който иска да разбира какви субстанции става въпрос, но при тях това искам да кажа, че при тях не е само от тренировки и от хранене, а имам допълнителен фактор, който изключително много променя играта.
Но той дами има такива, които Има, изглеждат да, така да. впечатляващо, бих казала. Да. Тоест не е само това, че дигаш 5 кила Не. гира, нали? Не. Освен това, то трябва да го правиш ежедневно, Да. много тежко, много това да ти е фокуса, това да ти е живота и така. При нас няма такава опасност да стане мъже, не си мисля. А и силови тренировки, какво се разбира под силови тренировки? Силова Да се тренировка, задължителни да. в фитнес да бъдат Да. с... Силова тренировка е това, което правим и тук, защото силова тренировка, когато кажа силова тренировка, имам предвид, че тялото трябва да се бори с някаква външна, с някакъв външен стимул. Тоест, дали ще е дори собствено тегло, дали ще са ластици, дали ще са гири, дали ще са подовки, някакви други тежести, машини дори в фитнес или така нататък. Всичко, което е външна тежест, външно съпротивление върху тялото, е вече силова тренировка. Защо това е важно? Защо кое е важно? Ами това да има външно съпротивление постоянно. За В смисъл да да... има някакъв прогрес. Защото мускулите се адаптират, най-просто казано. Мускула не расте, не се развива, не се стимулира, ако няма прогресивно натоварване. Защото нали, всички сме започнали да тренираме в някакъв момент и примерно сме започнали, ще го кажа, с килограми, защото най-лесно да си го представим като някакво натоварване. И сме почнали примерно с гиришки от 1 кг. Идва някакъв момент, в който вземаме гиришките от 2 кг, защото ни е прекалено леко. И това е, нали, основата на това натоварване, защото когато мускула няма достатъчен стимул, т.е. тежестта му е прекалено лека, тялото няма стимул да запази мускула. Тоест, ако това е съпроводено, нали, с някаква редукция на калориите за отслабване, мускула е така, да го кажем, скъпоструваща тъкан. И т.е. когато няма стимул, който да я запази, тялото ще я изгори, ще я използва за енергия. Обаче, ако стимулираме мускулите си с винаги една идея по-голямо натоварване, това е сигнал за тялото ни, че този мускул ни трябва. Тоест, ще ни трябва, за да преодолеем това натоварване следващия път и няма да го пипа. Тоест, ще ни го запази, защото ще си каже, това ми е нужно следващия път, като дойде тук моята стопанка да дига, ще ми трябва да използвам този мускул, за да преодолея това натоварване. Затова по този начин не трябва да ги умързеливяме тия мускули, защото иначе тялото просто ще ги унищожи. Той ще унищожи мускулите, Да. не ще унищожи мазнините. Да. Пък не Защото, искаме както мазнини. казахме, това е скъпоструваща тъкан. Да. Ами 1 кг мускул, нали, за това казахме и, че изграждането на мускулна маса забързва всъщност метаболизма, защото 1 кг мускул изразходва просто само за да съществува около 15 калории, грубо казано. 1 кг мазнини изразходва 3 калории. Тъй, че смятайте, нали, ако направим една рекомпозиция, т.е. смъкнем 1 кг мазнини и качим 1 кг мускул, това са, нали, на пръв поглед са малко, обаче като ги сравняваме и в дългосрочен план е всъщност това, което прави разликата между едното и другото. Някакви други въпроси? Понеже аз знам, че така много си следила си различни изследвания, какво се казва във връзка с времето, което е така най-подходящо, както имам предвид на така светлата част на деня, кога е така най-удачно или най-ефективно да се тренира? Няма разлика. Нали, много често виждаме и хора, примерно, които тренират преди работа и си викаме, оле, нямам тяхната мотивация, как имат нерви да стават в 5 часа, да отиват да тренират и после нали, да работят. Аз, примерно, ако отида на тренировка, дори да не е в 6 часа в първата част на денонощието, следващите
часове от деня, имам чувство, че искам просто да си легна, искам да правя каквото и да било друго, освен нали, да се занимавам с това, което трябва да правя. И всъщност това доскоро се е вярвало, че има някакъв оптимален момент да се тренира. Но истината е, че в който и да е един момент ще бъде тренировката, ще си бъде тренировка, ще си донесе полезните, ще имаме ползите от нея. Нали, има различни така гледни точки, защо примерно сутрин би било по-добре или защо вечер би било по-добре. Сутрин, защото нали, е първото нещо и например, да ти се маха от главата, да знаеш, че си го направил. След обед, вечер ще имаш повече енергия, защото примерно нали, си имал някакви приеми на храна по време на деня и ще имаш повече енергия, но истината е, че когато можем да я вместим, тогава е най-добре и винаги ще е по-добре да я вместим когато можем, вместо изобщо да не я направим. За храната, за храната като тренировка също, нали, неща. На гладно сутрин, примерно, добре ли? Не. Изобщо на гладно добре ли е да се тренира? Давай сега после въпросите Да, продължим. въпроси много има, но Да. ще си мълча. Защото попитаха за въглехидратите, така и това е следващата грешка. Значи, първо един въпрос, колко от вас, когато примерно са искали да отслабнат или да имат по-добра форма, са спирали да ядат въглехидрати или са ги ограничавали в някаква степен? Абсолютно. Въглехидрати изцяло или за слабото говорим конкретно? Изцяло. Ограничавали, чак не може да спиране, за спиране, не, но ограничаване. Да. Мъчим се. Нали, това е... Приемали сме ги като враг. Да. Някакво демонизиране, вече въглехидратите са дявола и ще горим в ада, защото сме изяли един картоф. Обаче, ето, нали, отколко сме, повечето дигнахте ръка, че сте го правили. И това е нали, много често срещана грешка, особено при жените, когато целта е сваляне на килограми. Рязкото ограничаване, т.е. изключително малко или дори нали, вече в крайности пълното им изключване, следване на разни кето диети и такива протоколи за отслабване. И със сигурност, нали, които сте го пробвали това нещо, виждате много бърз спад в теглото, нали, първите дни след като се започне това нещо, така ли? Да. Отслабвам и продължавам да не ям въглехидрати и всичко е наред. Обаче защо това е грешка и това всъщност тия първите, да кажем, 3-4 кг, които отслабваме много бързо, всъщност не са реално отслабване. Тялото, когато ядем въглехидрати, те се разграждат до глюкоза. Тялото складира тази глюкоза под формата на гликоген в мускулите. Всеки грам гликоген задържа 3 грама вода, т.е. колкото гликоген погълнем, 3 пъти по толкова съдържаме вода. И какво се случва, когато елиминираме въглехидратите? Гликогена в мускулите е основният ни източник на енергия, когато не приемаме пряко храна, т.е. когато имаме нужда от енергия, гликогена в мускулите се освобождава и го използваме. Какво става, когато нямаме въглехидрати, не поемаме въглехидрати чрез храната? Той гликоген в мускулите се изразходва, тялото го използва за енергия и свършва в едно време, защото той не е безкрайен. Имаме някакви запаси. И т.е. когато се използва този гликоген, водата, която този гликоген задържа, също се освобождава. Тоест имаме 1 грам гликоген, 3 грама вода. Когато гликогена се изчерпва и тия всичките грамове вода също се махат. И какво представлява всъщност тази първоначална загуба на тегло, която виждаме? Гликоген и вода. Не мазнини. Тоест се обезводнил, не си отслабна. Да, не си отслабнал, а си изразходил вода. И когато, нали, защото това е доста труден за поддържане режим, започнем да ядем като нормален човек, тия килограми бързо се връщат, нали, пак ги връщаме. Но това не е мазнини,
Мисъл, не е покачване на тегло от мазнини, а отново е гликоген и вода. И в това няма нищо лошо, че сме ги покачили тези килограми тогава, защото те всъщност не са мазнини, а са гликоген и вода. Свърши гликогена, не би трябвало мазнините да се почнат да се разграждат. Ами това нали е идеята, че не трябва да ограничаваме въглехидратите, за да има реална загуба на мазнини. Недостига на въглехидрати влияе и на енергията ни, защото са основният източник на енергия. Нямаме енергия, не ни се тренира, не се движим толкова в ежедневието си и съответно заради това не отслабваме, всъщност качваме, защото нямаме достатъчно енергия да се движим и да я изразходваме дори това, което ядем. И всъщност какво трябва да правим? Да имаме един балансиран прием, както на въглехидрати, така и на протеини и на мазнини, да нямаме някакви ограничавания или изпадане в крайности на много от едното, пък малко от другото, защото всеки един макронутриент има своя функция. Нали, природата не е създала храната с определена структура, за да можем ние да си избираме какво да ядем, какво да не ядем. Всичко, което нали, е създадено по някаква причина, защото ни трябва. Няма нещо, което да ни е излишно. Нали, говорим създадено от природата, човек като се намеси, става друга неща. Говорим за вафлена. Да, примерно. Които са създадени. Примерно, да. Говорихме нали, като цяло за демонизирането на въглехидратите и защо въглехидратите вечер не ни карат да напълняваме, защо не можем, нали, примерно ни казват вечер не яш въглехидрати, вечер не яш ориз, вечер не яш картофи, вечер не яш каквото и да било, всичко друго яш, само не и въглехидрати, защото въглехидратите след 6 часа край, вече мазнини и всичко отива по дяволите. Пак казваме, нали, основното, нали, даже единственото нещо, което ще каже дали ще отслабваме или не, е енергийния баланс. Тоест, ако приемаме по-малко храна от това, което изразходваме, ще отслабваме. Нали, математиката е проста. Няма причина, поради която след определено време, например известните 6 часа, след 6 часа въглехидратите, които поемаме, по някакъв магически начин да се прехвърлят в запаса ни от мазнини. Няма абсолютно никаква причина, поради която каквото и да приемаме, да бъде складирано под формата на мазнини, в зависимост от времето. Това дали ще отслабнем или ще напълнеем, зависи от, пак казвам, енергийния баланс. Няма значение кога се приемат въпросните храни. Нали, метаболизмът ти не е нали, с копче on-off и когато стане 6 часа се изключва и вече всичко, което го изядем, ние се трупа, къде си трябва. Ако си в калориен дефицит, т.е. нали, пак казвам, ядеш по-малко от това, което изразходваш, ще отслабнеш, дори ако искаш, яш само след 6 часа вечерта, през всичко друго останало време не, но математиката е проста тогава. Добре, аз ако съм в калориен дефицит, цял ден съм вървяла, работила съм и вечерта в 7:30 се сещам, че трябва да ям, изяждаме един чипс, изяждаме и една кутия вафлина, защото стана въпрос. Това означава, че никъде от това нещо няма да ми се лепне, нали? Така, защото съм в калориен дефицит. Да. Много хора казват, нищо не нямам, не отслабвам. Тези хора лъжат ли? Това е проблема. Това е проблема, че не ядат. Не, те според мен не смятат за храна безбройните боклуци, които си изяли през деня. Тоест, нали, едно кафе с вътре, не знам си какви боклуци, нали, примерно, разни бомбонки, разни вафли, този колега ва почерпи, он е имал рожден ден, он не знам какво си, една фанта, една кола. Солетките вървят, едни такива неща, те са едни хрупки, непрекъснато. Защото всеки това да,
но те Нищо не не ям, информират. да, Какво има нали, предвид може под нищо не Под ям? нищо, че... Какво има предвид? А Да. ти гладен Нищо ли? Да, Иначе, не. сигурно си е гладен. Не, не. Ще питам, че Или не съм се или сетила. под нищо също разбират, примерно цял ден нищо не ям, нямам време. Това е нали друга така. Нямам време и вечер се прибирам и изяждам храната за 3 семейства заедно с кучетата и с котките. Нали, това пак е нищо. това пак е нищо, нали, смисъл. Едно хранене прави човек. През целия ден нищо не съм яла, нали, пак нищо не съм яла, то си е така, нищо не съм яла цял ден. Обаче вечерта някак си Три пъти си я вадим от уравнението и нали, вечерта не я броим, нали, защото пак се връщаме на това, нищо не съм яла цял ден. Видиш ли, заслужила съм си го да изям целият хладилник за 3. Да не забравяме алкохола, Да, колко това е калоричен. наистина много малко сети, значи Да. не съм нали много сигурна тя ми е точно за... кръка нещо. Да, Една малка вечер просто. Изпила съм нещо. 200-300 Стрес. Щом е половината област, Ами, стрес и успиване. Не съм много сигурна нали, точно колко му е енергията нали, на всеки алкохол и нали, като цяло. Малка водка 232. Което Специално съм се интересувала. веднъж гледах едно пак такова мое любимо предаване. Какво ядем се казваше, британско предаване. Много интересно, разказваше за храните и откъде, от коя част на света идват. Чувала си го. Да, там ставаше въпрос веднъж за виното и казаха, чаша вино се равнява на 3 обиколки там или 10-15 минути на пътека, Да. като калории. Колкото и да е. Да, чаша И вино нали на това, защото много често не е само алкохола, имаме си някакви, както казахте, нали, хрупанки, нещо друго, мезенце, ще такова, после като се напим, се прибираме нали, в къщи и разфасоваме хладилника с каквото се намери. И в къщи, и в не вкъщи. И нали пак, примерно, течните калории, за тях много често не си даваме сметка. Ето пак не ям нищо, обаче съм изпила 3 кафета от Макдоналдс, 5 фанти и сложила съм си млекце, сметана, 1 захарче, 2 захарчета и нали те стават нещата. Много ви благодаря за това, че... И до следващия път, Да, нали, темата е дълга. Ако има желание, и аз съм винаги вече неща може